Законът за привличането е най-могъщият закон на Вселената. Важно е да го разбереш, защото иначе всичко, което ти казваме, няма да има стойност за теб. Ако не разбираш закона за привличането, няма да разбираш защо ти и хората около теб преживявате нещата, които преживявате. Всичко в твоя живот и в живота на другите около теб се управлява от законът за привличането. Той е в основата на всичко, което се случва. Той е в основата на всичко, което се проявява в живота ти. Да познаваш този закон и да разбираш как действа е необходимо условие за това да живееш осъзнато. Да познаваш закона за привличането е съществено, за да можеш да живееш радостния живот, за който си дошъл на земята. Законът за привличането гласи: сходните неща се привличат. Поговорката "с какъвто се събереш, такъв ставаш" всъщност говори за закона за привличането. Виждаш проявленията му всеки ден. Например, събуждаш се в лошо настроение и след това през целия ден нещата вървят все по-зле, докато накрая си казваш: по-добре да не бях ставал от леглото. Виждаш проявленията му в обществото, прави впечатление, че онзи, който най-много говори за болести, е болен, а онзи, който говори най-много за успех, преуспява. Законът за привличането откликва на мислите ти във всеки един момент. Затова не е преувеличение да се каже, че ти създаваш собствената си действителност. Всичко, което преживяваш, е дошло при теб, защото законът за привличането откликва на мислите, които излъчваш. Независимо дали си спомняш нещо от миналото, наблюдаваш нещо от настоящето или си представяш нещо за бъдещето, мисълта, върху която си съсредоточен сега, активира в теб определена вибрация и законът за привличането й откликва. Когато хората преживяват нещо нежелано, те често изразяват абсолютната си убеденост, че не са го създали сами. Не бих си причинил това нежелано нещо, казват те. Ние знаем, че не си го привлякал в живота си нарочно. Все пак сме длъжни да ти кажем, че никой друг не би могъл да бъде причина за него, защото само ти и никой друг имаш силата да привличаш това, което ти се случва. Като си се съсредоточил върху нежеланото нещо или върху нещото, което му съответства по вибрация, ти си творил неосъзнато. Тъй като не си разбирал законите на Вселената, или иначе казано правилата на играта, ти си привлякал нежелани неща в живота си чрез вниманието, което си им обръщал. За да разбереш по-добре закона за привличането, гледай на себе си като на магнит, който привлича същността на това, което мислиш и чувстваш. Ако се чувстваш дебел, не можеш да привлечеш добра фигура. Ако се чувстваш беден, не можеш да привлечеш богатство, и така нататък, тъй като това противоречи на закона.